Псалом 99. Господ царува, нека треперят племената. Той обитава сред херовимите, нека се потресе земята. Господ е велик в Сион и високо издигнат над всички племена. Нека славословят Твоето велико и страшно име, Бог е свят. И силата на царя обича правосъдие. Ти утвърждаваш правота, ти извършваш правосъдие и правда в Яков. Възвишавайте Господа нашия Бог и кланяйте се пред подножието му. Той е свят. Моисей и Арон бяха между свещениците му и Самуил между призоваващите името му. Те призоваваха Господа и той ги слушаше. В облачният стълб той им говореше. Те опазаха изявленията му и повеленията, които им даре. Господи Боже наш, ти си ги слушал. Ти си им бил Бог упростител, макар и мъздоваздател за делата им. Възвишавайте Господа нашия Бог и кланяйте се на святият му хълм, защото Господ, нашият Бог, е свят.